Здравейте хора, днес играхме Minecraft, но Войда се покачва всяка секунда. Като имахме 20 минути да сърваме всякакви неща и след което аз и Самоши трябваше да се избутаме, докато Трейка ни пречи. И Войда се вдигаше с всяка секунда по един блок след като минаха тези 20 минути. Това се получи страшно злоен клип, така че бих ви казал изгледайте го до край. Не забравяйте се абонирате и да лайкнете и нека се опитаме да стигнем 50 000 абоната и на 50 000 абоната ще правя фейс ревю. Така че не забравяйте се абонирате и да лайкнете, а сега бих ви казал продължавайте напред с клипа. Окей, да, пускай таймера, пускай таймера и тръгваме. И... газ! Че, what? Защо? Окей, аз малко нямам нито шапка, нито коса. Както иде. Нищо. О, тук имам стон, чай да... ще направя така... Не. Може да се биеме след 20 минути, нали? Да. Аз предлагам да сложим някакви правила. Този път нямаме право да влизаме в недра. Да, мисля, че това е добро правило. Бих се съгласил с това. О, видях това. А, не, чай, лад. Това ще мое дърво. Аз помислих, че ти падна от високо. Окей, аз започвам да купя. Или не, преди да започна да купая, тук виждам хубави неща. Защо подявалите убивам прасе... Аз съм много тъп. Убивах прасета с кирка, докато имах камен на... брадва. Само ще ти намеря ли айран вече? Да. Кво? Верно ли? Да. Чуваш ли се? Буквално когато... Не, буквално каза, намеря ли айран вече? И намерих айран. А, това не е добре. Кой ти е позволявал? Аз за тебе не знам, ама се надявам скоро да намеря нещо. Защото от 2 часа купая надолу и още нищо не съм видял. 2 часа? Войда, качива ли се вече? Много бързо, изпусна. Усещам как пак ще има хейт в коментарите, защото още съм изпуснал диаманти. За пореден път. Аз намерих нещо, което ми харесва. Радвам се, че ти харесва. Ми, аз се радвам. О, чай, той е даже доста, бе. Ехе, дай малко. Аз имам някакви стратегии. Като цяло... О, още айрон! Самоши, кой ще губи? Кой ще губи Самоши ти? Ти ще губиш. О, какво намерих аз? Нещо, което няма да откажа. О, намерих нещо, което... Добре, как ще намеря емералди, но няма да намеря диаманти? Не намери диаманти. Отказвам да приема. Ти си буклук! Как? Диаманти. Да, да, ясен съм. Знаеш къде е проблема? Че аз акшали не съм. Аз виждам, аз имам айрон, знаеш какво? За какво ми е диаманти като имам айрон? Прав си. Нали? За какво са ми диаманти? Чувам много. Докато имаш железо, не ти трябва нищо друго. Аз стигам додолу за малко. Да направя така. О! Щупих един блок и директно видях айрон. Мерси игра. Чек, намерих диамант. Тръгнах купая ко и намерих само един диамант. Какъв си ти бе? Колко диаманта ще намериш? Не знам, имам 14 диаманта. Аха. Тръгнах купая ко, обаче видях се тайма пещера и си тръгвам. Мисля, че... Тука... О, чакайте, то тук има още една мина. Добре, че видях това как скача. Окей, мерси игра. Защо чувам толкова много мобове тука? Спалнер ли има? Виждам ги. Оле, мале. Какво е станало тука? О! Окей. Хелоу. О, добре, защо намирам толкова много емералди? Колко време ни остава? Защото сме в такъв байм. Ми остават ни 8 минути. Което съм почти сигурен, че е повече от достатъчно. О, Самоши! Hello! Не е слошо. Чакай, не е слошо, бе! Имаш още 8 минути, докато може да ме биеш. Ей, ей! Ей! Някъде каза, че ще вия, просто ще дадат и вземат златото.
Не, честно. Ти си голям нуб, знаеш? Аз тръгвам, чао. Да, чисти ти скелети, подарявам ти. Си носи ми, може си взема лъки да те трепа сега. О, верно, чакай! Скелет! Траш ми! Умри! Само стрели. О, чумвам нещо как гърми, само ши? Какво правиш ти? Аз не, нищо не правя. Сигурен ли си? Сега аз трябва да правя нещо. И се качвам. Това е да... О, чакай, това ще ли ще ми помогне много? Приятелю, плиз. Не, сериозно ли? Толкова ли анлъки ще бъда? Аз гледам мобове как се... О, yes! Yes, мерси! Мерси! Сега и ти умри! А така! О, виждам Терика! Той чака. Чака момента, който ще може да тръгне и да намира плячка. Може би. Знаеш къде е проблема? Тук никъде не виждам храна. И отивам да взема също нещо, което ми трябва. Което е това тук. Оу. Мерси, крипере. Помагаш ми много. Скоро ще за... Имаме още 5 минути, докато започне да се райзва. Ага. Сири, шегуваш се с мене. Това нещо ще е извън бордера. Оу, даде ми... Аз колко неща имам? Имам предостатъчно от това, което исках. Какво беше това, където искаш? Нещо хубаво. Много хубаво е. Да, и криперите ми помагат да взимам още от него. Само ще ти имаш ли дърво? Да. Колко? Предостатъчно. Сигурен ли си? Mm-hmm. Напълно си сигурен, че имаш предостатъчно дърво. Това не е добре, знаеш ли? За тебе не. Не. Между другото имаме 2 минути и половина, така че ако искаш, сега е времето да се качваш нагоре. Ми мисля, че сега е момента, в който започвам да казвам бай-бай. Да, отивам на възможно най-високото място и правя така. Това не ми трябва. И хубаво не трябва. Еми, не знам, само ще ти пожелая един добър късмет. Добре. Колко време качваш сега? 1 минута и 50 секунди. Теренуп, имаш още 1 минута и 15 секунди и започваш да ни тролиш. Трябва да се изкача достатъчно нагоре. Нека ви да, няма ми стигнат за това, което искам да направя. Но ще си достатъчно. Аз също мисля, че ще се изкача. Окей. Okay. И аз мисля, че толкова ми е достатъчно. Сега ще направя... Ето така, една платформа и времето свърши. Започвам. Function, Void, само ще готов или не, започва да се вдига. Окей, готов съм да се качвам. Ще видим колко си готов. Into Fire, Drake, между другото мютно си се Drake. О, не! О, чакай, защо имам чуш, че знам какво ще прави Тарика. Виждам какво прави той. О, не! Използваш! Използваш контролера! Не! Не! Нищо! Няма спо да ми използваш цунамитата. Сега трябва да направя така. Така, бум-бум. О, чай, ти си в другата, в другия ъгъл! Оле, в скапаното време, Терейк! Терейк! Защо трябва си такъв нуб? Сега аз правя така. Hello. Огън, окей, мерси. Да ми е топлечко, нали? Аз започвам да си правя армор. За те само ще не знам. Не ми трябва армор. Не ти трябва армор, сигурен ли си? Да. Напълно? Мислиш, че си толкова добър, че ще ме убиеш без армор? Абсолютно. О, не! О, не! О, не бе! Ти си нуб! Не бе! Ще умра така! Нямам вода! Ей! Ей! Ще ти дам кофата, ти ми дай вода. Стали! Ще направим добър трейд. Искаш ли? Нямаш вода? Аре, аре! Теренуп!
Троли, ама сега може си като Тома Господи да ми даш кофа вода, нали? Така всички ще те наречат и тебе Господ. Хайде, Рик, знаеш, че искаш. Къде си? Къде си? Покажи се. Дай ми една кофичка вода. Като това започва да се... О, хелло! Кофичка вода? По? Не кърмящи котки! Искам кофа с вода. Не, дай го това, да! Това го дай! Дай го! Не котката! Нещото, което държеше! Точно котки не ми трябват, мерси. Ще откажа. Ще направя едни обувки. Ако направя MLG, ще ми дадеш ли кофа с вода? Окей, дай ми кофата с вода и ще направя MLG. Стали? Треноп? А, ето. Окей. Окей. Do it. Ама след това ще ме телепортираш обратно, нали? Do it. Ама ще ме телепортираш обратно, нали? Do it. Ще ме телепортираш ли обратно? Do it. О, добре, предпо... Do it. Окей, явно да. Кво? Че, кво? Не! Например отново survival. Окей, не успях, може да си вземеш... Не бе, нещата ми! Ей! Ей! Нещата ми! Ей, нуп! Трат ми нещата, а така. Сега може да ме телепортираш. Айде. Сега ще ме караш, аз да си скачам и ето ти водата. Не успява да направим LG, дръж си. Кво си? Какво ти даде? Виждам как лавата пада надолу. Нищо не ми даде. О, чай, само ще виж надолу! Погледни надолу! Виж! Започва се! Оле! Окей. Окей. Аз си правя пържолки, аз тук съм добре, не знам. Не знам за тебе. Ма рано или късно ще трябва да дойдеш при мен, нали знаеш? Или аз дойда при тебе. Едно от двете ще трябва да стане. Оле, виждам просто как върл да е изяжден. Но чакай, само ще какво правиш там? Защо Терика прави hot stuff? Нали ден си при мен? Чух Ender Pearl, не ми харесва това. Само усещам как ще дойде някакъв крипър до мене и ще... Мерси за лавата. Ренуп, виждам ти как си невидим тука. Ей! О! Мислиш ли, че ще скоча за тях? А? На тебе знам вече къде си, ама няма да се метна във войда за две кофи слава. Тук ще се поседиме малко, мисля. Само ще имам ротен флеш, ако дойдеш, обещавам ти, ще ти дам ротен флеш. Не ми трябва. Що? Ами... Теренуп? Осъзнаваш ли, че ако това гръмне, сервера ти гърми? Защо правиш хикс по дяволите? Мене ми лагва компютъра само като го стриш. Само няма да гръмне сървъра. Добре, компютъра ми ще гръмне. Него. Кой е проблем? Правиш някакви системи? Кейф системи ли правиш от TNT-та? Я го построи малко по-близко до мене. Толкова е достатъчно! Окей, не, доближи го пак. Не така! Не така! Не е слошо. Ей! Е така, напри една система до мене. Не! Ще умра. Съфа кейтваш ме в момента. Ще ме накараш да си изхъбвам малкото храна, която имам. Теренуп, айде да доближиш някой етинет и да скрадна. Това вече е на 124 височина. Защо му посъди дървета, бе? Ей, лош човек! Сега на мене ми дай вода! Ей! Чай ти, що си ми махнал лавата от инвентара? Имах две кофи слава, ей! Знаеш какво? О! Ама, не! Върни ми кофите! Една с вода, една с лава. О, това ще ми позволя да си направя това. О! Мост си имам къща! Тя са празни, ей! Ей, аз имах две слава. Не бе! Как кажеш да растат по-бавно? Ей, нуп!
Теренок. Айтъмите ми. Не знам, но то нуп ми остави нещата на тинтито. Ще ли си ги вземи? Айде, да репортираме горе. Мислих, че взех всичко. Теренок. Телепортираме горе. Теренуп. Ще ме караш да взимам TNT-та и да стаквам с TNT-та ли? Шиет. За малко щях да се хвърля. Ей! Нуп! Какво си ми сложил тея да растат? Знаеш какво? Нека растат. Ще махна само част от тях. Мале. Аз не ги отказвам. Мерси. Все още нямам кофа с вода и лава. Ей, къщичка ли ще си строиш, бе? Да. Найс. Някой им помага. Ще те посетя долу, някой ден. Ей, що си ми махнал TNT-тата? Защо ми махна TNT-тата от инвентара? По-помага на самош и мене, не. А, черешка. А, още една черешка. От тук виждам как сложи и нещо. Някаква фурна. Да, две. Две фурни даже, ега ти богат си. Аз тук една не мога да направя. Okay. Чувам тарика някъде. При мен ли си в момента? Ооо, мега съм хепи! Кво само да, неща на самуши? Кво връщаш си за това, че Тома миналия път ми даваш на мене неща ли? Не. О, чай, тук си сложим нещо. Ооо, да. Мерси. На него му даваш сигурно не дарайт, на мен ми даваш светкавица. О, тук нещо порасна. О, още една черешка. Е, да я вземем. Черешка. Мерси. А. Ка... Е, дърво. А. Сериозно. Помира сте дърво, ти го махаш. Не. Заради тези си чепхиния храст. Къде? А. Дори не ми даваш. О! Само ще там да се кифи на нещо. Кво правиш ти, бе? Дървото ми! Ей! Ей! Какво ми гори дървото? Нуп! 8, 9, 10, 11. Нищо. Нищо, взех някакво. Окей. Имам също кол си сложи по 2 кол в всяка печка, плюс някакви печки имат по 3 кол даже. Yes. О, не, чакай! Така ми горят растенията! Растенията! Теренуп! Оставиме с едно растение сега. Ще го пазя. Не, 3 са. Ааа, да. Не съм виждал до сега летящ скелет. Не съм виждал летящ скелет, ама и аз мога. И дори не ми даваш скелет. Много лош скелет си ти, знаеш ли? А, какво правиш? Тях това... Това се доближава само, ще вече е на 218 височина. Виждам. Аз да се хвърля ли? Чили до нас? Долу добра ли? Само ще, защо имаш 8 печки? Защото са красиви и не са 8. Аха, 7 ли са? 11. Това не съм аз вече. А. Ма той се... Не е честно, той има вода. Трик, имам нужда от помощ, иначе къщата ми ще бъде грозна за винаги. А, така. Дано. Виж, съгласен. Виж това нещо. Не, това не е честно, аз дори нямам къща. Е, това нещо, трябва да се оправи така, моля. Не, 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 какво правиш ти, бе? Мерси, защо, бе? Ей, ела тука сега ми дай една къща. Ела сега тука ми дай една къща. О, не бе, това го прави тарика, виждам го. Не бе, това го прави тарика. Какво правиш ти, бе? Ела, срещаме, Шадале. Айде, здрасти. И ще ти дам... Лава. Да. А ще вода? Да, повече, да, да, искам вода. Ела съм. Ей! Добре. Не бе! Не бе! Ей! Нямам вода! Самоши, какво правиш? Идвам пред тебе, дам лава или вода.
Аха, дай вода. Вале, окей, окей. А, чай! Имам вода. Дай лава. Ще можеш да чуя такова под мене? Дай една лава. Цял път ми трябва, за да мога сложа лава или вода. Дай лава. Си, окей. Ей, нуп! Нуп! Горе! Качвай се горе и да те няма! Нуп! Не. Ти я махна! Далеч! Ей! Каква мъдра ще бача самата дра? Ей, мърди си, ще извада брат. А, какво? Стрелей, мърси. Ще построя при тая скоро, а? Не е слошо. Ей! Не, фантара ще става. Опа, опа, опа. Нуп! Ти се направи това. Окей, трябва да изчакам лавата стигне чак додолу. Нуп! Ей! Далеч! Ай! Далеч! Не бе, видях лавата в ръката ти! А, недър портал? Я ми посредине недър портал. Ще дойда след малко да се срещам. Построи си сам. Окей. Кво? Кво идва? То идва. Никой да не бара лавата, моля ви се опитваш. Няма па да бараш. Чакай, какво? Защо? Опа, опа, опа. Аз сега не мога да се кача горе. Не мога да се кача горе, акшули. Аз съм GG. Търнуп, не мога да се кача. О, даже имам достатъчно дърт, за да направя това нещо. Поинк. Май не мога да поставя толкова високо, нали? Какво направи ти? Ти голям ноп. Само ши. Това е твое. Аз идвам. Хеллоу. Как си там? Само ще да си поговорим. Здрасти. Ей, не слушам. Ей. Какво? Имаме си нещата от нас. Ара да си поговорим. Искаш ли? Чай само секунда да направя нещо и ще да си поговорим. Иш ли? Окей, да, да. Мерси за торчовете, предполагам. Така. Значи. Как е денят? Какво си му направил? Ей! Ей! Не слушай, бе! Сами имаш тит, by the way. А, да, бе. Върваш някъде имаш тит. Лава! Мърни се да си да ти взема. Ви сте много френдли, обаче. Абе, ама аз не го бия! Аз не искам така да умре. Аз може да го убия 5 пъти до сега. Мерси за храната. Ей! Ама ти ме биеш! Какво? Къде ти е? Ти си лош човек. Заповядай малко храничка. Сега се разкарвам. Махам се. Е, сега. Ти какво правиш? Чакам да стигнеш от тога. А, какво? Водата ми изчезна. Не! Това не е честно, чакай. Ама Терика ми щупи водата като сложи торч. Водата е горе. Къде горе?
Тук въобще една What? Вода. Тук ли поставих водата? Как? What? Това не е честно. Трябваше да те убия, когато можех. Еми, така ли свърш? Не бе! Ей! Ей! Не бе! Еми, наистина трябваше да те убия. И хора, това ще е края на клипа. Не забравяйте да се абонирате и да лайкнете. И ако искате още такива клипове, нека се опитаме да стигнем 2000 лайка на този клип. А сега, от мен, чао-чао.